Просто танцувам. Добре. Да, изчезна. Продължавай. И здравейте. Аз съм Антон, тук с мене. Кой е с мене? Здрасти! Да. За кого си вода като... им се трябва? Трябва. Миналия епизод стана голям фао. Това, защото бързо потече! Защото бързо потече! Затова е тук този начин. Къде отиде кофата и водата? Стигай. Не горя. И аз. Но брях. Надо да ме кажи. Не! От лавата! Как ще спре? Бързо, докато изда умрял. О, брях. И аз. Фак! Пайса! Абе, поставяй! Ама, да му умрях. Так му го поставихме, умре. Добре. Where's the bucket and lava? Fuck it out. Колко камък имаме? Не видях. На къде от другия остров? Не знам. Виждам го, отивам към него. Чуеш ли да си играем? Интересно. Трррр. Цва. Че не мога да кажа цива на Донал Дък. Не можеш. Донал Дък, който се казва като лава. Аз съм Мики Маус. Хей. С... Аз съм диджей. Окей. Лайти. Ама яко ме. Lighting McQueen. Сняг. Това е. Близко сме. Падай. Майнкрафт! Ей! Да, и убира. Ти мен запанаха му. Оп. Вода от... О! Колко пише, аз не знам. Паун пише аз. Нещо си пише. Не. Не ме убивай. Не. Еми, лавата не беше честна. Излагаме! Що искаме целият камък, бе? Що искаме целият камък? Гей, целият камък, къде го искаме? Ей! И сега не аз мога да си направим кир. Аз съм умениум. Той е саплен. Мамка му. Имаме ли супер пикекс? Не, защо? Айде малко на креатив, кой ще кажеш? Да се поза... Чик. Добре. Ама само да оправиш нещата. Да бе, сега ще го правя. Бум! Чакай малко. Бумба, Стоиш ли? Направи се на... креатив в всеки случай. не, Или бях... няма да го бумваш. Що? Не. Какво време? Чакай, взе сърца. Това е гръмна, не разбирам. Лавата кое? Вау. О, дей са обсидиан. Ей, не. Ко? Искаме да кой нататък. Ей, с малко идвам. Ша-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пом-пом-пом-пом.
Много мрата песничка. Сингъл бой не свърна. Какъв? Може би в следващия епизод ще го включим. Той влезе вече на хаваника. Ха, добро утро. Грей са. Аз съм на Крис. We recording Donald Ducking. Ха! We recording fucking downloading clip. Напиши го, де. Чекай, как ще прецакаме? Чакай. Падай. Омага, написах крива черта. Падай. Не! Малко се гърми с него. Въй! Койката е въй! Айде бе! Не! Бъде корин fucking клип! О май год, се! Това на креатив. Не! Да! Кой бе, пача? Оправи си го, пачо. Чуко малко. Оправи там глупости. Така, кой ще кажеш да ни пипваме? Хе, добре. Коса с Допчо? Лесно. Петър. Ай, малко ще го апгрейднем. Това няма да е Skyblock, то ще е... Фънблок. Fucking block. English. Английски ус. Да. Торибашо skills. Опа, забрах колко е. Добре, това беше от мен. Аз бях Евикмен. Аз пак бях. Защо трябва да свършва? Ой, падай. Добре, аз... Беше някакъв си тът. Хихи. Имахме намеса от Външни хора, извънземни. Не ни обръщай внимание, че има такива много. и грозен скин и въй и такива глупости. Чао. Да, интересно. Довиждане.